едно новосформирано трио от елитни музиканти Михаела Маринова, Дони и мастър Иван Лечев, които кръстосват Европа с музикални концерти. Добре дошли! Много съм щастлива от тази среща. Няма как обаче да не започнем нашия разговор за войната в Украина. Дони, видях твоят пост в социалните мрежи, който всъщност беше многократно шерван, както се казва, от много от твоите почитатели, за призив за мирно разрешаване на конфликта. Какво ще кажеш по този въпрос? Аз бях цитирал една песен на Джон Ленън, Give Peace a Chance. Да. Какво да кажа? 21 век много често е цитиран, че вече сме 21 век и такива неща не могат да се случват. Те ще се случват и в 22, и в 23, и в 24 векове, ако въобще стигнем до там, докато има психопати, които са на власт. Искрено съчувствам на украинците. Непременно обаче искам да кажа още едно изречение. Руският народ вече 105 години е под диктатура. 105 години. Те не са живяли и няма живи хора, които си спомнят някакво друго време. Освен това, какво е свобода. И е време те да отвоюват свободата си. Имам един приятел, който е руснак и сутринта, вървейки насам, ми писа и се чухме за 30 секунди. И той ми каза, той живее извън Русия. В момента ми е неудобно да говоря на руски, искаше да минем на английски, защото ние с него си говорим на руски. На руски. И аз му казах, в никакъв случай. Езикът ти е велик, аз искам просто уважение да продължа да говоря на този език с теб. Той каза, срам ме. Да, много руски интелектуалци се обявиха против Путин и казаха, срам ни е. Да, искам обаче още нещо да ти кажа. Ние сме музиканти и през нашата призма ми стана интересно. Имам една програма, която се казва Radio Garden, която намира всички радиостанции по целия свят. Да. И вчера, с нощи, преди да си легна, исках да чуя радиостанции в Украина. И? Много е вълнуващо, всъщност, поне за мен беше така. Одеса излъчваха джаз. Красив, традиционен джаз. Mm-hmm. Киев, радиостанцията, която успях да хвана, излъчваха хард-рок. Харков, който е много близо до границата с Русия, излъчваха информация за загинали герои и редуваха с красива музика. Тоест, тогава си казах, че музиката вероятно също лекува, помага. Има една аналогия, която ще се опитам да направя. Един велик диригент, Фурт Венглер се казва, в Германия, по време на Втората световна война той остава там. После много укоряван и така нататък. Той практически не престава да свири класическа музика, защото останалия народ там има нужда от нея. Ние в качеството си на музиканти сега сме седнали да кажем нещо за наши преживявания, но щем не щем... Само искам още един въпрос към мастър Лечев и към Михаела. Мислите ли, че тази война ще повлияе на живота ни тук в България? Според мен по някакъв начин да. Аз наистина не мога да повярвам, че съм на 23 години и виждам едно след друго неща, които се случват и те сякаш преобръщат живота на всички мои връстници и не само. Въобще на всички хора. Със сигурност живота ни се променя и на мен ми е изключително мъчно и трудно да приема факта, че страдат невинни хора. Наистина. Просто... Мастър Лечев. Трудно е да се повярва наистина, че в 21 век може да се случи сърцето такова. Сърцето на Европа. Да. Което показва, че колкото и да е тъжно, това човечеството просто не си изима бележка от тежките уроци на историята. Както е казал Чехов, толкова, понеже толкова много оръжия се натрупаха навсякъде по света, да.
Ако в първо действие има пушка, в последното тя трябва да гръмне. Да. И ето гръмна. Надявам се животът да продължи в нормални граници или поне си мислихме, че след тази пандемична криза ни чакало едно по-светло бъдеще. Надявам се да е така. Истински се надявам. Сега вие се връщате от едно турне на острова в Великобритания и се готвите да направите едно германско турне. Заредени ли сте? Какво се случи на острова? Разкажете ми. Какви хора видяхте там? Ето чужи да кажа. Къде, в какви клубове пяхте? Чакайте, как се събрахте въобще вие тримата? Това трио как се осъществи? Тони вечният идеолог. Да. Не, аз тук нямам общо. Нашия приятел Максим Ешкенази направи тази идея и концертираме из България от дълги години с нея. И имахме събитие в Братислава и той седмица преди това каза, че няма да може да го поеме. И аз се обадих на Иван и той е по член 64, но вече дълго време в тази формация. Добре. Да, не е лесно да бъда Максим Ешкенази, нали се сеща? Не. Не, ти си Иван Лечев и аз не мога да повярвам, че... Не може никога да си позаместване. Абсолютно и не мога да повярвам, че аз съм с тези двама. Кажи как се чувстваш големи... в компания на тези гигантски музиканти? Чувствам се спокойна, чувствам се сигурна, чувствам се обгрижвана с много любов между другото, защото те са, освен невероятни професионалисти, те са хора. Те наистина са хора, прекрасни при това. И двамата са с страхотно така чувство за хумор, умеят да ме успокоят в дадена ситуация. Например, аз имам страх от полети или дори еуфорията преди сцена и така нататък. Някак си успявам да поема от тяхното успокойствие и професионализъм, с което излизат на сцената. И това е вау за мен. В смисъл, пътувам с тях. Наистина се сблъсквам с различните култури, различните места, които посещаваме. Разкажете ми за Ливърпул. Знам, че сте били в бара на Битлз. О, да. Това беше много вълнуващо. Подстрой. Това беше... Подстрой. За мен беше за първи път. Дони вече няколко пъти беше посещавал. Все пак той... Аз за първ път обаче. Ти за... Да. Какво беше впечатлението? Това е като да видиш пирамидите. Уникално беше. Какво има в този бар? Какво е останало? Не съм била, извинявайте, затова ми е любопитно. Какво има останало от Битлз в този бар? Ми, те са го направили по такъв начин, че все едно... Те са си още там. Да, абсолютно. Това е много хубаво. Защото... Самата сценичка, всичко. Защото се вижда всъщност колко малко е било всичко и как изведнъж такова нещо може да избухне и да завладее целия свят. Да завладее целия свят. Коя песен ви си искаше да запеете вътре, като влязахте? Imagine all the people. All we need is love. All we need is love. А как ви приемат хората? Какви песни пеете заедно? Кои от вашите песни пеете общо? Значи, ние изпълняваме български песни от български наши филми, красиви български песни, които абсолютно мисля, че няма българин, който да не знае. Това е трогателното тук, защото всички българи, пред които наши приятели, пред които пеем там, те наистина преживяват с нас музиката и се вълнуват страшно много от факта, че са българи, че сме тук заедно, обединени, сплотени и че именно музиката ни свързва. Пеем песни от нашия репертуар, пеем доста песни от Дони и фундацията. И аз съм, нали, аз пея тези песни, да. Коя ти е любимата? Клетва. Е песен, която със сигурност трогва абсолютно всички. И песни от моят репертуар, разбира се, които аз изпълнявам. И така, съвкупност от много-много хубава музика и се надявам и в Германия предстоящите ни концерти 5 и 6, Мюнхен и Берлин. Мюнхен и Берлин. Да бъдат. Вълнувате ли се от тези концерти? На мен ми е ужасно приятно, защото аз за първ живот си свира само на цигулка в някакъв. Само на цигулка? Да. Еха! И... Тоест, китарата я няма тук. Моята душа така или иначе е закърбена с цигулка. Не, с китарата беше... Знам, че това е първият инструмент, който сте завладяли. Чувствам овладяли. Много приятно, защото виждам, че не съм забрал това, на което баща ми ме е учил.
И сигурно истинско удоволствие. Може би за това сте в това трио, за да може само цигулката да да свирите само на цигулката, защото това е предизвикателство. Вие китарата си... Моята цигулка може и като чело. Да, и като чело. Да. Тя правят една песен, на Мишето «Страх от самота». «Страх от самота», да, в която има чело и Мастър Лечев се справя просто гениално. Аз всеки път буцата е тук, но той е мултифункционал. Той е с най-новата техника винаги насякъде и просто с най-големите екстри на света. Искаш китара, имаш китара, цигулка, чело, всичко. Ама наистина виждам колко ти е приятно с, пак ще кажа, тези огромни музиканти, които със сигурност ще научиш много от тях, но пък и те ще подкрепят, защото това е което най-добре могат. Да завършим с един цитат, ако искате, на Джон Ленън, The Beatles, или каквото е в душата ви. Тя го каза най-точно. Imagine, и целият текст на Imagine е най-адекватен към тази ситуация. Сега. Щяхме да говорим за какво ли не е друго, но не се чувствам адекватен да кажа каквото и да е извън това, че с извинение дори, че говорихме за нещо свързано с самите нас. Ние сме музиканти, това ни е работата и стана. Маркирахме и нещо за това, но ще завърша все пак с надежда. Винаги има слънце, винаги има утре. Надявам се и да се нормализира всичко. Да помечтаем за един по-добър свят, да се помолим наистина за един по-добър свят. Да. Много ви благодаря. Успех на турнето в Германия и пак да дойдете. Благодаря. Благодаря. Здраве.